Имам още един комплимент за вас. Мъничко само останете и изчакайте господин Танчев. Останете, колеги, защото сега комплимента, който ще направим, ще бъде от второ студио, където е следващата ни изненада. Там вече е следващият ни гост Иван Балсамаджиев. Добър вечер. Първо искам да се извиня на господин Танчев, на уважаемите зрители, че не съм шик и сигурно вие сте изпаднали в шок, но нали това е шоу? Освен това, аз по примера на моя любим кмет, господин Софиянски, събота и неделя хода неофициално. Второ, 53-02-19-67-65 ми е изгрована, така че вече се включих и в предаването. И трето, което се оказва първо, като слушах господин Танчев, си помислих, че България чак сега е канена в Европа, а в Златни пясъци европейци е имало винога, защото винаги е било европейско. Поради тая причина европейци ще има и на тази Коледа от цяла Европа. И съм се замислил, след като те ядат и пият, кой ще им заболява децата, и затова ето тук е момента да се препоръчам, за да заболявам децата на европейците, защото аз съм единственият актьор, който знае 7 езика. И ще им разказвам приказки на 7 езика. Примерно приказката Червената шапчица и вълка ще разкаже така. Мили деца, либе кинда, chers enfants, dear children, cari bambini, dragi ребята. Днес ще ви разкажа приказката. Heute erzähle ich euch die Geschichte. Today I'm going to tell you a fairy tale. Aujourd'hui je vais vous raconter une histoire. Oggi vi racconto la storia. Сегодня я вам расскажу сказку за червената шапчица и вълкът. Von das Rotkäppchen und der Wolf to the Red Hood and the Wolf. Pour le chaperon rouge et le loup. Per il capelletto rosso e il lupo. A красные шляпочки и волки. Червената шапчица тръгнала при баба си. Das Rotkäppchen ging einmal zu ihrer Großmutter. The Red Hood was going to her grandmother. Le chaperon rouge est allé chez sa grand-mère. Il capelletto rosso ha deciso di andare da sua nonna. Красная шляпочка пошла к бабушке. През гората. Дух ден вальд. Through the forest. Travers le bois. Per il bosco. Через лес. Через лес. Така е по-правилно. Через лес. И си пела. В горичка по пътечка катето върви сама и си мисли Кунчо Вълчо дали си е у дома, че гората му е къща, пък той. Und singt sie. Fräulein Suzy. Dich spazieren zur Anaika. And she was singing. Flashing through the snow, in one horse open sled, all the fields we go, laughing all the way, bells on bob their ring, making spirits bright, what far it is to ride it. Et chanter. Sur les ponts d'Avignon, on le danse, sur les ponts d'Avignon, on le danse, tout à haut. Et canta chiava, mamma, son tanto felice, perché ritorno da te, la mia canzone ti dice. Она подпевала, а нам все равно, а нам все. Изведнъж, plötzlich, suddenly, tout à coup, improvisamente, вдруг, пред нея изкочил Шпангфория, came across, devant lui apparu, davant elle si è visto, пред нея изкочил Сивият вълк, the grey wolf, the grey wolf, le loup gris, il lupo grigio, серый вълк. И той си пел. Само да те гепна шапката ще цепна, само да те гепна шапката ще цепна, само да те гепна шапка, шапката ще цепна. Ау! Und singen sie. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier. Eins, zwei, He was singing. Knock, knock, knocking on a heaven's door. Et chanter, non, rien de rien, non, je ne credo, et cantacchiava, lasciatemi cantare, suona chitarra e mano. Он пел. Очи черные, очи страстные, очи жгучие, прек. И тук идва дядо Коледа. Гони вълка и подарява подаръци на децата, а пък аз се явявам в етакъв чиз вид
и съобщавам на родителите Чиас, а вото санте, еге шегедре, цумвол, кампай, камбе, на здраве, е такива работи. Иване, Иване, доста по-рано от 7 януари, уважаеми телевизионни зрители, когато е големия празник на Иванов ден, съм събрал не един, не двама, а трима ивановци. От скромно ще кажа само, че името Иван е звание и когато се съберат трима ивановци, едно магаре умира горкото. Добър вечер и добре дошъл. Аз съм сигурен, че моите колеги и приятели от Златни пясъци, особено Диана Желязкова, шеф реклама на Златни пясъци, която има днес рожден ден, са се радвали. Честито, Желязкова, на здраве. Радвах се и аз, смях се със сълзи. Добре, че имаше тук и други хора, иначе ще изглежда малко по-странно за това как един човек сам се смее срещу камерите. Изпаднала е в шок. Изпаднала е в шок, нали? Добре. Така, преди да започна разговора с теб, ти си съобщи там един граждански номер. Да, но аз искам да те поздравя. Мараба, Адаш. Мараба. Това е деветия език, значи. Това е деветия език. Откъде това, бе? Това да фреш. Да не си бил в турско. Това турско ли? Днеска, тук, да. Добре, ти защо си каза, Егенето? Що искаш да използваш ефира на МСАТ, национална... Ами защото аз направих преди в едно предаване на Мустанг ТВ, на МСАТ. Няма Мустанг ТВ, има МСАТ. МСАТ, да. Но аз така вкъщи и домашно така го употребяваме. Така. Да, защото не звучи по-добре. Но МСАТ, на МСАТ, в едно предаване, как 21-инчов телевизор, много сбърках, защото той се оказа много по-голям от 21-инчов. Многоинчов, затова да. Многоинчов, да, затова оцената. Сега сетих откъде бъркаш ти Мустанг. От Златния Мустанг, където беше водиш и където направи тази грешка. Абсолютно. Добре, де, каза си единния граждански номер, за да влезеш в... Това не става така. 010-511-22. От тук и да говориш, не можеш да влезеш в компютъра. На края на предаването, един от вас ще си чуе името и така ще спечели цветния телевизор. Многоинчов телевизор, осигурен от пиринско пиво. Много ми хареса този скетч. Ти ли си го измисли? Да, ших си е сама, както казвам. Но аз искам да се помоля, който спечели телевизор, да ме покани поне да погледам. Така ли? Бират от мен. Добре, тя ще е пиринско пиво. А, пиринско, разбира се. Добре, вместо визитна картичка, аз искам да започна с един цитат от днешния брой на един национален вестник. Да. На приятелката на предаването, Валерия Велева, която ми обещала от много време да се обади, за да, да я покани на живо да участва. Добър вечер, Валерия. Успех на теб и на твоя вестник и весели коледни празници. Така, цитирам. Господ ме е дарил с много умения. Това са твои думи. Да. Бях втори в България по скокове във вода, втори в гимнастиката, където учихме и балет. Затова ми беше много лесно да бъда актьор и мим. Имах глас и ми беше по-лесно да пея. Лесно ми е да бъда пред камерата, всичко ми е лесно. И там ми е трагедията. Но ме беше страх, че никъде не съм титуляр. Оттам тръгна апатията ми. Вече не е втори с една дума. Само дето не изпя втори, излела Делю Хайдутин, Иване. Да, не изпях втори. То се оказа, че преди мен много са я пяли. Да. А пък аз мислих, че съм и тук съм. Чакай, преди да почнеш да мислиш, моля ти се по-малко мисли, да чуем песента. От мен ли? Сега, шок! Да продължам? Дай! Аз тази песен е мога да озори. Хайдутин! Хайдутин! Енке! Между другото и жена ми каза, че съм втори, затова се ожених за нея. Стоп! Стоп! Имах един приятел, който казваше, вечният втори се вика, ако го стигне, то първи не знам кой ще го направи. Добре. Много ми хареса. Знаеш ли, дали Валя Балканска знае, че пееш тая песен? Да. Аз на нейно място бих ти дал някой леп да спреш да я пееш. Ами, трябва да ти кажа, че в Пловдив веднъж така се опита да ми пробутва мангизи, обаче аз отказах. Защо? Да. Тя много ме обича. Аз също много я обичам. Което говори, че за нея, че талантливият човек той е с богата душевност, защото няма комплекси. Няма комплексите на некадърник. Салиеревските комплекси. Аха, добре. И ти ли нямаш комплекси? Ами, опитвам се да ги избивам. Много ми пречат, но това е Ще позволиш една провокация. Да? Ако пред тази чаровна дама Валерия Велева си бил по пантофи, при мен можеш да останеш по чорапи. Кой? Ти. Дай сваля обувките.
Е, ко, ти какво мислиш, бе? Че няма да се... А, чакай. Обувките. Не съм казал това. Стоп, спри! Стоп! Абе, слушай, да те питам така и така започне. Теп, не ти ли е неудобно да се събличаш гол в този си вид, с тази фигура страхотна? Да се събличаш гол с някакъв лозов лист отпред и се показваш на цяла България. Ти лут ли си? Да не се взе за... примерно за Аполлон. Никога не е късно да опита човек. Да. Така ли? Да. И? Става просто за календара ли? Абе и за календара, и за вестници, и за навсякъде, ами, братко. Да. Ти така се показа, че не знам, да не би да загубиш фронт. Не. А ако трябва... Аз не съм ти казал кой е фронт. Не, той на западния фронт, там нищо ново няма. Но ако трябва да говоря сериозно, аз действително се съблеках провокиран от красотата, защото не ти ли прави впечатление, че вече е време да започна да се отличава еротичното от порнографското. Примерно поп, фолка от чалгата, е такива. Хубавата българска естрадна песен от ментето, прекопирано и снимано. Аз за това казах, че всяка прилика на други предавания с Шик-Шок-Шоу е случайна. Ето, за това става дума. Мен за това ми е приятно в момента. Добре. И сигурно се чувстваш като на празник, защото това е нашата тема тази вечер. Да, от една страна, от друга страна. Аз наистина мога да празнувам щастлив, защото детенцето ми е в ръцете. Това? Да, написах една книжка. Това е нещо ново за мен, между другото. Аз не знаех, че си написал. Шокирахте, да. Шокирам. Знам и съм приятно изненадан, защото и ти както много... интелигентни хора ме блъскат мене в сред прослойката на халтура джиите и на те простаците. Добре го каза това, да? С халтурата. Между другото, великият Коста Цонев точно тук от ефира на МСАТ обяви, че ще прави фестивал на халтура джиите. Много добре. Много на халтурата. Това, ще вземеш ли участие? Това... аз ще бъда поласкан, ако той ме покани, защото знам, че един от най-големите професионалисти на България, след като го прави, значи е решил как и ще бъде супер професионално този фестивал на халтура. Това вече направо. Супер професионално не означава халтура или именно, аз имам грешна представа, както всички останали за халтура? При всички случаи, в този ден ли, за тази седмица на халтурата, Коста Цонев ще направи всичко супер професионално и ще има какво да каже. Коста Цонев, добър вечер. Той предлага да го направите седмица на халтурата, не фестивал на халтурата за един ден. Иване, ти ставаш нахален наистина седмица на халтурата. Това пак ще бъдем първи ние българи. Абе, беше ми достатъчно така петилетка на халтурата, но викам, айде, и другите трябва да ядат хляб. Знаеш, много ми допада умението ти да импровизираш. Това не се учи никъде, от което следва, че си роден талант. Някой му казват саморасляк. Да. Всъщност какво да? Не, аз не мога да импровизирам. Аз провокирах, да, защо казваш. Да, не знам. Точно. Не мога да импровизирам. Можеш да импровизираш, Иван. Аз гледам да се оправям в последния момент. Гледам така, да се измъквам. Така ли стигна до написването на тази книга? Не, това е нещото, което накараме да се върна към себе си. Това нещо аз на 46 години трябваше да стана, за да пожелая нещо. Трябваше да стана на 46 години, за да разбера какво изпитват творците, когато творят. Какво изпитва, примерно, един супер музикант на Джеймс Сейшн, на такава среща. Какво изпитва Валя Балканска, докато пее оная песен. Какво изпитва... И стигна, успя да напишеш, да, това. Да, и мой приятел Любомир Певски. Дай да погледна. Тук камерата ще покаже книгата, разбира се. Да. Можете с Варио да влезете. Колеги, какво пише тук? Борбата с злото в мен. Да. Добре е така, добре. Борбата с злото в мен. Да. Може би на тази камера да опитам. Да. Между другото, ако някой иска да я намери в Двореца на културата и спорта, във Варна го има това нещо, на билетния център. Ти се срина от реклама. Що? Как така, що? Не си ли работил в телевизия? Не знаеш ли, че това не се прави така? Е, добре, как се прави? Плаща се това. Добре. После. Добре. Да. Не ти, защото, между другото, за внучето си аз бих платил всичко. Това не е моето дете, това е моето внуче, защото децата са... недостатъчно добре обичани от родителите си, защото родителската обич, тя е корисна обич. А комплексите на родителите правят децата нещастни, защото родителите понякога са излишно строги заради амбициите си, докато дядото и бабата вече са минали през тази репетиция и за внучето само любов. Само любов, защото вижда, че каквото и да правят, и забравят за децата си. Аз ти пожелавам да имаш и правнуче в този смисъл след това ти внуче. Искрено се радвам, че интелигентен човек ми го пожелава. Благодаря. Благодаря и аз.
5 лева. Добре, после. Okay. Добре. Тази вечер си правиш каквото си искаш това предаване, но и аз няма да те оставя. Слушай, понеже ти знам гафовете, искам да те помоля да кажеш някой от твоите резили. А, ужас. Това е един от дежурните ми въпроси. Гафа на твоето творчество, примерно. Добре, а ти в момента си поканил, извинете, че не ви говоря на ви, да, но аз съм играл Павел Корчагин преди 10 години. Сериозно? И ако трябва да бъда сериозен, съм получавал роли и са ме пращали даже в Съветски съюз на екскурзия за награда. Обаче това е друга тема. Но за да не ни уволнат двамата, ще кажа, че пък след това във филма на Витко Палузов аз играх студента, който предаде отряда на нашите. Така че съм фитка. С миналото си съм фитка. Но когато играех Павка Кочагин, между другото ролята беше остро драматична и ми доставяше огромно удоволствие, защото ставаше въпрос за други ценности, такива духовни чисто. Значи накрая във Видинския драматичен театър аз лежах, защото, както знаете, Павка Корчагин, той първо окоцява, после ръцете, така накрая ослепява, остава съде дух. Да. Съде дух. И фактически монолога последния беше този монолог, заради когато беше написана цялата пиеса, публиката плачеше, аз също плачех с искрени сълзи. А през това време колегите ми зад кулисите, защото това беше пиеса за Сам Юнак на коня, роля, да, а другите влизат през 5 минути и изкучаят зад кулисите. Да. Понеже там грозето такова, сиренце, топло хлебче. По време на пиесата. Еми, зад колисите. Те, какво да правят 2 часа хората? Аз, докато свещено действам, те блъскат. И се спомням, че един колега накрая, преди моите 4 финални думи, с които взривявахме залата и те ставах на крака и пляскаха зрителите, слава Богу, той трябваше да каже: Коля, нашите дойдоха! Добре, ме той блъскал грозде, блъскал грозде, блъскал грозде. Аз седа такъв усмихна, той като каже: Коля, и накъто една люспа от неговото гърло фръкна, защото той мисли и тука. Фръкна и аз се видях блестяща люспа на прожектора, която ми е така. Не, не, Така че... Не, не, не. Аз извинявам на вашите телевизионни зрители на МСАТ, някой може да вечеря от момента. Не ми връщате внимание. Не ми връщате внимание. Ама ти целя си стакан от резили, Иван, така че... Да. Добре. Добре, не значи ли това, че участието ми тук е поредния ми резил? Не, няма да кажа това, ти сам го казваш. Добре. Добре, как те търпи жената, не знам. Аз... Да не се е женила, човека я пита. Искате ли вие да се женят? Тя вика да. Едно не, да ви решило проблемите. Нали? Ма и аз казах, дай, който... Добре, сега да заговорим за празниците на Иван Балза Мачил. Празника... Сега, аз отново каравара тук. Да. Жена може 5 лева, обаче това е моят празник в живота. И ще тогава посъветам... Какво е жена ти? А жена ми е съдбата ми. Но тя ми е делник, ежедневието, да ми е жива и здрава. Няма да слушаш какво говоря, глупости, след това съм пинал сега. Още не съм пил от това шок. Сега, имаш още. Обаче аз съм си на 3 шока от как съм се родил. Така че няма да се пресняваш. Няма да се пресняваш. Айде на здраве, чакай, не, то друга беше темата. Друга тема, да. Мисълта ми е, пожелавам на всички, които трябва малко по-сериозно да се отнеса тази вечер в това предаване, да си намерят пътя, т.е. да си намерят мечтата, да си намерят желанието. Защото разликата между агресивния и пасивния няма така разлика, само единствена. Когато агресивния вече, амбициозния, стигне целта си, е щастлив, а пасивния никога не е щастлив. Да, в този смисъл много сериозно го завършваш. Да, затова, аз не бих искал така да завърши нашия разговор с теб. Затова имам. Вице. Остави го за малко по-късно. Добре. Преди това искам да ми кажеш, понеже адски ми допадна твоето определение за щастие. Уф, и Валерия Велева ми зададе този въпрос и там не можах да отговоря, защото какво значи щастие, бе? Щастие ли е, примерно, дали е щастие на 10 ноември да си на трибуната и да поведеш хората? Щастие ли е? Или щастие ли е, примерно, на 7 ноември да си другаря Ленин? Или щастие ли си в България в момента господин Костов? Или щастие ли да заколиш прасето и се освиниш? Или щастие ли е в кръчма да отидеш, примерно, в бар и да ти правят тия работи и да пълнеш с по 100 долара гащите на така... Кое е щастието? Де да го знам аз това? Щастие го търся и аз. Значи ти търсиш определението, така ли? Абсолютно, не мога да... Ле. И по 100 долара ли това, дето го казваш? 100 долара, това щастие ли е? 100 долара. Добре. Но, да знам. Добре.
Сега дойде ред на твоя виц, Иване, най-новия виц, който... Ами понеже ние двамата с тебе сме толкова приказливи в това издание на Шик Шок Шоу, че си спомних, не мога да не кажа вица за така приказливите нации. Това ми го каза между другото мой приятел Хайгашот Агасян, за как се съдили евреин и арменец. Да. И се съдят 4 дена, ама се съдят. И накрая вече приключва процеса, излизат на мънка и роднините питат, ко става? Нищо бе, съдята получи 10 години условно. Добре, ето ти мечтаната Aftershock напитка. Заповядай, благодаря ти за това участие. На здраве, желая ти весела Коледа и успех. И както ти пожелах, освен това, правнучета на тази, на това внуче. Най-искрено. Благодаря ти... Какво? Ох, да! Това е реклама на Aftershock. Да. Не забравяйте, че може да го купите само от магазина на Mustang Holding на улица Роза, уважаеми съграждани от Варна и гости, разбира се, и никъде другаде. Благодаря ти още един път, Иване.